Здравейте отново! Ярд Лано, 15 септември. Так му разтоварихме. Боксовете празни са от ляво. Виждате количката готова с празен корпус за вадене на мед. Бързичко малко поглед върху нещата, след което ще се спускаме да работим и в следващата пауза ще се опитам да ви разкажа още малко какво сме правили. Намерихме два кошера, които са свалени, както виждате тук. И сега първата ни работа ще бъде да ги изправим и да видим какъв е проблема. След което ще започнем от горната страна надолу и след това от другата страна надолу. Това е за сега от мен. До скоро! Окей. Така, какво виждаме тук? Това са корпусите с мед. Количката се движи зад нас. Този кошер, който току-що го прегледахме, показа, че в третия и във втория корпус беше всичко запълнено с мед. Имаше място за майката да работи това в първия, което означава, че пчелите я бяха натиснали много надолу. Ние извадихме няколко от питите с мед от втория и дадахме простор на майката да работи. В четвърти и пети остава все още празно за поставяне на мед, което означава, че пчелите ще могат да поемат нектара, който се задава сега с есенния цъфтеж, който според ДИ ще продължи целия септември, октомври и ноември. И това означава, че тя ще трябва да взима, да вади мед до средата на януари, може би. Което е добре. Това е следващият кошер, който ще отваряме. Два празни корпуса от двете страни за поставяне на корпусите 5, 4, 3 според нуждите, за да не се навежда човек. Тук от тази страна се виждат двата кошера, които все още не сме успели да изправим. Са съборени долу и ще трябва да видим какво ще стане. Причината все още не е ясна, може би говеда са минали от тук или нещо друго, но по всяка вероятност ще завършим тези оставащи 4-5 корпуса и ще приключим с тази страна. На другата редица ще се върнем утре. Добре, скоро. Окей, така изглежда трака натоварен. За днес само 4 съндъка с мед. Доста пчели летят и ние сега отпътуваме обратно. Като виждате, всичко е затворено с възли и въжета. Довиждане!